Тя се чувства завидно комфортно на сцената, въпреки че е само на 17 години. Тя е нахакана, естествена и непокиска. И много добре усеща пулса на деня. Хайде да ви видя как ще посрещнете Калина Стефанова от Публикени! Танцът и пеенето са и хоби, и днес тя е твърдо решена да ни го докаже. Tanta адреналина, sube mi cabeza. Miro como bailas, es el fuego de tus caderas. Y con un tambor tú y yo, vamos acercándonos. Es la tentación que me vuelve loco y me desespera. Следващата ни изпълнителка винаги е показвала верен усет към хитови парчета. И днес тя ще изпълни най-нашумелия световен хит. А сега искам от вас да чуя как ще посрещнете с аплодисменти Калина Стефанова от Павликени. На трето място е Калина Стефанова. На второ място Калина Стефанова, Павликени. А изпълнител на месец юни е Калина Стефанова. Наградата за нея е професионален микрофон, осигурен от продуцентско направление забавни програми на Българска национална телевизия. Baby, I'm so into.